Добър вечер, гледате предаването Кредит на доверие. Аз съм Елена Кирова. Малко е трудно да конкретизираме каква ще бъде темата ни точно днес, но да кажем ориентировачно от сега, че тя ще бъде насочена към доброволчеството, към това активни ли са младите хора и в кои направления проявяват най-често те интерес, както и разбира се много други неща, свързани с тази тема. Мой гост тази вечер е Темелко Дечев, който е вице-президент на Международна младежка камара за България. Добър вечер. Добър вечер на вас и на уважаемите зрители. Първият въпрос, господин Дечев, е как всъщност това е международна организация, това трябва да кажем също още от самото начало, която, доколкото знам, в 120 държави има представителства, което никак не е малко по света, да. И над 200 000 души членове. Общо членове, да, в цял свят. Да, малко повече за дейността на организацията и всъщност как решихте да направите клон в България? Да. Значи, наистина, че самата организация има доста сериозен мащаб на дейност, от гледна точка на държавите, в които има представителства и членовете, нали, които е набрала. Както споменахте вие, наистина доста дълга история има организацията. Създадена е в Съединените американски щати, в Сейнт Луис, началото на миналия век и вече има 100 годишна история близко, което е заслужава адмирации. В България организацията съществува всъщност от, мога да кажа, 1980 година. Насам, като е имала спадове и апогеи в членствата си и хората, които членуват. Като това е обаче от тази година в София, във Варна, доколкото знаем, така съвсем абсолютно. Значи, възстановяването на активната дейност на организацията се случва преди 3 години в Брюксел, 2011 година, 2010, прощавайте. В Брюксел, където всъщност бяхме официално приети, нали, като affiliate member на GCI International. Всъщност името на организацията, позната в цял свят, е JCI и нашия клон е JCI България. Това е. Но тук във Варна сме активни от 2 години. Лично аз научих за организацията от едно мое пътуване в Яш, в Румъния и в Букурещ. Там се запознах с много членове на организацията и си знадах как така там има толкова мощна, ентусиазирана тълпа от хора буквално, които искат да правят проекти, да се занимават с доброволчество, да помагат на себе си, на обществото, в което живеят. Аз не бях чувал за тази организация тук. След завръщането ми от Румъния имах пътуване до Франция, в което също се запознах с членове на организацията. И при връщането си вече в Варна за пореден път прецених, че е хубаво да вземем инициативата. Потърсих колеги в София, оказа се, че и те са стартирали нещо. И така се зароди всъщност клона във Варна, с помощ от колегите в София, които и те бяха започнали малко преди мен. Тоест, вие сте инициатор всъщност на клон. Те са възстановили активно дейността в София. Да. И с течение на обстоятелствата просто се получи много приятен синхрон между моето научаване за дейността на организацията и тяхната инициатива. И така се случиха нещата. Засили се пак възстановяването на набиране на членове, на реализация на проекти и така. А тук във Варна колко доброволци имате и те всъщност в какви направления работят? Да. В момента във Варна има регистрирани официално 5 члена, които са регистрирани, нали, и в Международната организация. Като поддръжници смея да твърдя, че имаме около 20-тина. Това са хора, които идват, работят по даден проект и след това преценят, че нямат свободното време или желанието да работят по друг. Но имаме интерес така от сериозен обем от хора, мога да кажа, и той се дължи, нали, на обученията, които правим или проектите, които развиваме. Тези 5 членове или да кажем въобще всички, които са заинтересовани, по какви направления могат да работят? Тоест, те като дойдат и да речем се запишат във вашата организация или станат членове, с какво започват да се занимават оттам нататък? Оттам нататък първо ги запознаваме с нашият план, така да речем, краткосрочен план, който имаме, или дългосрочен план. Това са видовете проекти, които имаме. Съответно, те се реализират в 5 направления, в които работи организацията, които са бизнес, образователни проекти, международни проекти и събития, обществено значими проекти, социални и културни дейности. Съответно, в момента имаме стартирани няколко вида проекти тук, във Варна. Новите членове си избират по кой да работят, а ако искат, могат да реализират и нов. Това зависи изцяло от тях и от желанието им за работа в тези 5 сфери. До момента
се радваме на много така приятен интерес от страна на новите членове на два вида проекти, които имаме. Това са обученията, които правим, така наречените професионални обучения и също така събитията за създаване на бизнес контакти. Това са обучения, които вие правите за доброволците. Да, това значи, накратко, ако мога да кажа как се случват нещата, инициаторите сме ние, намираме партньор, който често е специалист в дадена област. Този специалист откликва на нашата покана да реализира обучение в това, в което той е силен. Реализирал се вече и доказан в обществото. За наша голяма радост, нали, реализираме тия проекти с ход свободен до момента, тъй като намираме спонсори, успяваме да комбинираме нещата и да поканим възможно най-голяма аудитория. До момента сме направили 5 такива обучения, като темите са били маркетинг, управление на човешките ресурси, стратегическо развитие, социално предприемачество и лидерство и мотивация. Съответно, в тези 5 теми са дошли различни лектори, различна аудитория, общо броя на членовете на гостите, които са дошли, наброява около 400-500 човека. За период една година, смея да твърдя, нали, средно имаме по 100 на госта на събитие. И имаме и доста голям интерес от страна на новите членове да организират нови обучения на различни теми с нови партньори. Откъде са най-често лекторите? Откъде черпим опит? И, т.е. кои са водещите държави, да речем, в това направление? И какво може да, някакъв извод дали може да се направи за това, което другите държави правят? България все още не успява. Т.е. върху какво най-много трябва да се съсредоточи страната ни? Да. От гледна точка на това, че всяка страна сама решава как да развива проектите си, мога да кажа, че ние имаме акцент върху това, от което имаме нужда. Нали? В нашата страна, примерно, предприемачеството не е силно развито, ноу-хау в дадена сфера също не е силно развито. В останалите пък е. Примерно, при нас затова са активни най-вече образователните и бизнес проектите, така да кажа, и разбира се, социално-културните, които включват и благотворителността. В другите страни обаче е много интересно да отбележа, примерно, че в Япония акцента на организацията е много така силно съсредоточен върху социално-културни и обществено значими проекти и международни. Япония е една от страните, която има най-силно представителство в JCI и също така най-голяма история, също така след щатите. Нали. Други интересни страни са Германия, Великобритания, Франция, всички страни от Европа, мога така да кажа, с малки изключения от Балканския полуостров. И всяка една от тези страни реализира проекти в това направление, в което е силна, има нужда. Пример мога да дам с Германия. Предприемачеството там е много силно, икономиката е много силно развита. Във Франция има баланс, може би, между проектите. А ние какъв опит може да почерпим? Вие попитахте. Да. Опитът, който може да почерпим, може така да се каже, че всъщност първо трябва нашите членове да отидат на международно събитие, тъй като JCI реализира регулярно международни събития. И обмени, и международни събития. Имаме календар на събития. Почти всеки месец има международни събития, които могат да се посетят. От друга гледна точка, всеки един член, който е регистриран на сайта ни, има достъп до проектите на всички останали страни. И може да черпи опит и ноу-хау това какво са направили, примерно, колегите ни в Нигерия, в Аржентина, в Мексико, в Мадагаскар. Има много силен клон. За моя голяма изненада, една страна, която няма как да пропусна, Монголия, която е много активна със своето така малцинство в населението, нали? Имат 1000 бройка членове и са много активни и познати, нали? Това е страна, която за представите на българина е, нали, много цепена от света, недостъпна, но това явно не е така. Как могат да се регистрират желаящите, които искат да станат доброволци, казахте, в вашия сайт? Тази организация. Да, разбира се, на сайта ни могат да посетят сайта. Там има секция, която упоменава как се случва това нещо. Има процедура, по която селектираме кандидатите. Съответно, хубаво е те да имат желание да работят по даден проект. Такъв проект, какъвто им е интересен. Съответно, могат да
изразя тази мотивация в едно кратко есе на тема промяната, която искам да бъда. Това е всъщност, което ни е, нали, като филтър за кандидатите. И оттам нататък вече не сме срещали, нали, човек, който да изпрати есе, да кандидатства и да не бъде одобрен. Просто защото... И какъв ви извод? Това е много интересно с писането на есе. От всичко, което четете, и съответно ясно е, че, нали, след като всеки изразява някаква позиция, го приемате, но какво искат да променят? Ами, много интересно, че когато става въпрос за писане, всеки може да пише. Нали? А това е нещо, на което на нас, нали, така ни беше като извод, че да, всеки пише есе, да, всеки впечатлява с хубав изказ и много хубави идеи, но когато стане време този човек да реализира тези проекти, както сега ще упомена всъщност и какво се споменава в есетата, имаме така, не така 100% желание да се реализират нещата, което е разбираемо поради, нали, лични ангажименти, професионални или така нататък, но е хубаво поне, че четем. Какво четем в есетата? Четеме, че искаме да имаме по-добро образование, че искаме да имаме по-добра инфраструктура, по-добра икономика, по-добро здравеопазване. Нещо, което не е изненада за никой. Интересно е, че не във всяко есе можем да прочетем как точно тези хора смятат да променят тези неща. Това е политически проблем. Това е, да, може би да, има вмешателство, да, и с политиката. Но хубаво е, нали, че не само млади хора пишат тези есета. Имаме, много интересно, имахме кандидат, българин, който е работил 9 години в Казабланка, в Кралската мароканска консерватория, преподавател по класическа музика. Този човек искаше да стане член точно във Варна, по лични ангажименти не успя. Но щяхме да се радваме много наистина, тъй като, както споменах, 5 направления на организацията не дават никакво ограничение на нито един човек да работи по даден проект. Той може да развива всичко, което му хареса. От изобразително изкуство до бизнес, от социални проекти до предприемачество. И сигурно пропускам нещо. По тези основни проблеми, които казахте, че споменават в есетата, вие какви решения, малко силно казвам, но вие какво можете да предложите и всъщност като дойдат доброволците при вас, какво печелят те от това? Да, много хубаво. Много хубав въпрос. Какво печелят? Първо печелят много знания, много контакти. Знанията как ги печелят? Нали, следващия въпрос. Печелят ги чрез контакта с хора, професионалисти, които са се решили да се занимават с това нещо. Като казвам професионалисти, съответно не говоря само за България, говоря за целия свят. Много се радвам, че част от членовете ни, всъщност, които започнаха работа, вече имат така доста приятни, хубави, качествени умения по тези направления: маркетинг, пиар, управление на човешките ресурси. И предполагам, ги използват в работата си или в контактите си, ежедневните. Какви качества, извинявайте, ако ви прекъсвам, какви качества може да изгради в човек доброволчеството? Освен, че получава знания, когато, да речем, стане член на вашата организация, така, наистина чисто човешки, за какво му помага тя? Може би лидерството се развива по някакъв начин. Абсолютно. Ами, аз веднага се сещам, че лидерството е много комерциална тема и малко се превърна в клише. Да. Нали, аз искам да съм лидер, аз искам да бъда ръководител, аз искам да... От мен да зависи всичко и хората да ме следват. Но това не е лесно. Много често е фалшиво и не е за всеки, да. Затова много хубаво наистина какво точно дава доброволчеството. Ами доброволчеството дава възможността на човек да направи нещо, от което той да получи лично удовлетворение, да се почувства добре. В същото време да зарадва много хора, които не е задължително да знаят, че той е причината за това те да се чувстват по някакъв начин, да получат някакви знания или пък просто да промени обстановката в град даден или на национално ниво. Тук е и момента да кажа всъщност и така мотото на организацията в международен план какво е. Нали? Аз ще се опитам да го преведа за зрителите. То звучи така, нали, да се предоставят възможности за развитие на младите хора, които сами по себе си да доведат до позитивна промяна в локално общество. Така звучи преведено, нали, мотото, което олицетворява всъщност какво е доброволчеството. Много хора свързват доброволчеството с ден, в който се излиза на улицата и се събират
отпадъци, нали, които са се насъбрали с месеците, но това не е доброволчество само по себе си и не е единствената форма на доброволчество в никакъв случай. Доброволчество е да дадеш път на някой, доброволчество е да бъдеш толерантен към някой, доброволчество е да накажеш някой, когато той заслужава това. Абсолютно. И ако имаш ти статуса в обществото, признанието и уважението на хората би следвало, нали, това да ти донесе на теб самочувствие. Тук минаваме към лидерството, нали, което всеки го иска, но не всеки получава. Това не ни е и самоцел на нас. На нас не ни е самоцел да изградиме хора, които мислят, че могат да променят света, защото това не е възможно. Един сам човек да промени света, всеки иска, не може. Може би, ако има организация нали, като тази, тя не е единствената, но има и други, аз много бих се радвал, нали, тези организации да вдъхват доверие на хората, да не се отказват това, което искат, да преследват дори лична цел, персонална или професионална. Мисля, че ще ги направи щастливи, ако имат позитивен резултат накрая. Много най-важно ми се стори това, което казахте, че всъщност доброволчеството не е събирането на отпадъци. В никакъв по някакъв случай. начин от това, което чухме, дори всъщност може би всеки един от нас ежедневно понякога е доброволец. Много често. Да. Дори един... на мен също ми се случва често. Тук в страната въобще хората са изключително напрегнати, стресирани от ежедневието, което е разбираемо, нали, поради ред фактори. Но това всичко е в възможностите, в способностите и в желанието на всеки човек да не реагира по такъв начин, а по различен, нали. Такъв, какъвто би бил, може би малко по... Аз не казвам, че е по-добър, но нека да опитаме да стане така една по-масова промяна. Ако не се хареса на хората, то ще се върне старото. Докато наистина доброволчеството не е в никакъв случай само събиране на турбички или даряване на пари. Доброволчеството е посвещаване на лично време, енергия и желание за нещо, за което ти считаш, че би те направило щастлив и хората около теб биха се зарадвали на това, което правиш. Без значение в какъв сектор или професионална или лична дейност, нали, работиш. Абсолютно. Споменахте преди малко, примерно в Япония, къде доброволците най-често се ориентират в кои направления. Да. За България казахте, и може би това важи за Европа, че предприемачеството като най-слабо развито, там има най-много доброволци. Може да се каже това наистина за нашата страна, че от тези 5 направления, които изброихте, които ги има във вашата организация, най-много се ориентират към предприемачеството, в случая категория бизнес, вероятно. Абсолютно, да. Ние имаме анкета, която всеки път след събитие изпращаме до участниците по имейл, по електронен път и там питаме с какво искате да се занимавате, какво искате ние да правим за вас. И наистина това са най-честите акценти: бизнес, образователни проекти и международни проекти. Тук е момента да спомена, че за наша радост тази година имаме член на България, Найден Мотафов, който е участник в регулярното ежегодишно събитие, което се нарича Европейски трансфер на ноу-хау в Брюксел. Всъщност нашата организация има договор с Европейската комисия и всяка година член на всяка страна, включително и на България, може да посети за няколко дни европейските институции, да се запознае отблизо с всеки. Има специална програма за тях, която им дава много така практически опит от първа ръка. Какво всъщност се случва там? Какво се прави? Добре ли е? Не е ли? Защото това всъщност е парламент, нали, който следва, нали, да бъде пак контролиран от хората. И добре ли е това, което се случва там? Аз мисля, че работи прилично. Аз също съм бил там. Мисля, че работи прилично. Винаги може да се изисква повече. Това, което правят българската делегация там, може да търпи критика и би следвало да търпи критика не само от нас, и от другите държави, нали? Но това не е, нали, акцента. Хубаво е за това, че наш член може, човек от обществото, който всеки ден върви между хората, има възможност да отиде до място, където може би за повечето българи е място табу или непознато, място далечно, недостижимо и скъпо като дестинация. С наша помощ може да се стигне там. Имаме контакти, просто изградени партньорства, които ни позволяват да изпратиме човек, който да участва, нали, да създадем много контакти с всички останали хора от европейските 28 вече с Хърватска, 28 страни.
И съответно да използват тези контакти и умения, нали, за собствените си или пък за целите на JCI в страната и града. Споменахте в началото, че предоставяте различни видове проекти на вашите доброволци. Какво означава различни видове? И може би тук е момента, така е много интересно заглавие имате на проект "Сливи за смет". Какво представлява и той включително? Да. Ами, имаме наистина различни проекти. Аз ще се опитам да ги обобщя. Всъщност в страната, като стандарт, са тези два формата, които споменах, с събитията за създаване на бизнес контакти и професионалните учения. Също така, проектът "Сливи за смет". Проектът "Сливи за смет" е едно много интересно нещо, което, ако мога така да кажа с по-прости думи, от нищо нещо. Проектът "Сливи за смет" сам по себе си привлича фирма, преработвател на отпадъци. Съответно, от другата страна, нали, стоят търговски организации и институции, които генерират смет. Те, просто отпадъците, които се събират в предприятия или в каквото и да е, са много. Имаме договорка с тази фирма да извозва тези отпадъци на по-преференциални цени, а в същото време убеждаваме организациите, институциите, фирмите, които са ни партньори, да не търсят облага от преработката на тези отпадъци, а в същото време да ги даряват за социална дейност или за благотворителност. И в същото време се превръщат следното нещо, че в един офис, в който се изхвърлят страшно много хартия, примерно говоря, видовете отпадъци са хартия, примерно най-популярните пластмасите и стъклата, нали, разделното събиране на отпадъци, не го намесвам, тъй като не е акцент, но самия факт, че се генерира много голям обем от отпадъци, който може да бъде преработен от дадена фирма и тази фирма да даде пари за това нещо, които пари да бъдат използвани за построяване на детска площадка или за дом за сираци, или за дом за медико и социални грижи, нали, които имаме много такива в България. Това и направихме всъщност. Това се случва. Радваме се на хубав интерес във Варна и в София на този проект. Колко души участват в него? Ами до момента имаме около 3 или 4 фирми, като преговаряме и с 5. Съответно в София е по-активно това нещо. Тук имаме двама партньори, 2 организации, например, търговски. И до момента сме набрали, ако мога така да кажа в интересни цифри, нали, над 1 тон дървесина е преработен, нали, което се генерира на сума над 1000 лева. Което виждате, всяка тази хартия и тази, ако отиде в коша, тя съответно ще отиде в гората, в парка или пред блока. А ако бъде включена дадена организация в това нещо, с извозването и ще се генерират пари, които ще отидат в полза на хора, в които имат нужда. Нали? Казахте в предварителния ни разговор, че имате и авторски проекти, като, нали, повечето въобще на организацията в световен план. Този е такъв. Този е такъв, да. Някой други по-интересен? Имахме много интересен проект в Пловдив, който се казваше "Кутия на талантите". Казвам го, нали, говоря в минало време, защото инициаторите на проекта реализираха част от него и приключи. Той беше много хубав, тъй като там се захванахме с една организация, която говори контактува всъщност с деца, лишени от родителски грижи, от равноправно, нали, третиране в обществото и също и с физически недостатъци. Тяхната цел беше да намерят хора от занаятчийски произход, които доброволно да обучат тези деца на даден занаят. Говориме за така вече замиращи, нали, професии, като гранчарство, било фризьорство, нали, коафьорство имахме също така. Имаше ли широк интерес? Имаше, да. Даже реализирахме. Няколко от децата също така получиха шофьорски книжки благодарение на това. Някои от децата получиха... Аз казвам децата, някои са на 10, някои на 18 години. Въпросът е в това, че наистина дадена бройка хора, млади хора, получиха вид образование, който е немислим, че не би съществувал в друга страна, но тук при нас тези деца нямаха да могат, примерно, да имат шофьорска книжка, нямаше да могат да си намерят работа, която ще намерят, може би, с тази шофьорска книжка. И съответно има фризьори, хора, които вече шофират, има занаятчии, което е хубаво, тъй като тези деца, може би, наистина нямаше да имат възможност.
Благодаря за този отговор. Разговора с Темелко Дечев, уважаеми зрители, ще продължим след рекламите. Останете с нас. Гледате Кредит на доверие. Тази вечер мой гост е Темелко Дечев, който е вице-президент на Международната младежка камара за България. Сега нека да ни кажете малко повече за участниците, т.е. от българска страна в международните събития. Какви са така да откроите някои от по-важните международни събития на организацията, в които участват все пак и представители от България? Веднага споменавам, това са регулярните така наречени конгреси, Европейски конгрес, Международен конгрес, конгрес на Азиатско-Тихоокеанския район и на африканските страни. Това са наистина много интересни събития, които всеки един член на организацията може да посети. Без значение от израстване, кариера или време, в което е бил член. Последното събитие, на което имаше представители от България, аз и мой колега от София, всъщност президента на организацията, бяхме участници в Конгреса Европейския в Монако, където бяха засегнати много интересни теми, които акцентират върху международни проблеми, които са. Това са корпоративната социална отговорност, платформата за целите на хилядолетието, 10-те цели на хилядолетието на Обединените нации, с които нашата организация си партнира. Работиме по такива проекти тук. Също така мога да спомена и за годишната академия, Японска академия в Фукуяма, която беше тази година. Там също се изпраща всяка година наш член, който е подготвен за лидерска позиция в организацията вътре, на разноски на организацията в Япония. Това е много хубаво, просто организацията там е много активна и те могат да си го позволят да ни поканят. Също така глобалния съмит на партньорите, мога да го нарека на български, в Ню Йорк, който се провежда всяка година и се акцентира върху теми, наистина, които са в международен план важни и значими. Който прецени да ги развие в страните си, го прави. Не се ли получава малко парадокс, докато говорим за активните хора, доброволците, колко, така да речем, все повече, че има интерес към доброволчеството. В същото време всяка една статистика, национална и наднационална, на Европейската комисия, сочи, че не само у нас, но въобще и в Европа процентът на младежката безработица се повишава и то мисля, че всеки месец се отбелязва някакво понижение, независимо, че е незначително. Защо се получава такова противоречие? Това може би е първа отговорност на правителството в дадената страна, която да вземаме за пример. И той има всъщност ангажимента да стимулира работицата на млади и на стари. Същото, за което споменавате вие, в Германия е много силен акцент, въпреки че там не се радват на ниска безработица, а обратното имат доста висока такава и стимулират всъщност чрез проектите, които развиват, стимулират ангажираността на хората и техния лимит, всъщност предела, който те намират за повърхностна точка в тяхната заетост. Докато човек, примерно в Испания, казвам, който може да каже, аз мога да направя 2, в Германия този човек може да направи 7. Примерно говоря, като това е много субективно погледнато. Ние тук в България, за жалост, още не сме стартирали активна политика или как да нарека проект, който да стимулира това нещо, но аз вярвам, че чрез проектите, които реализираме, обученията, които правим и уменията, които даваме на хората, им даваме реверанс и възможност всъщност те да не се отчаиват от някакъв миг от живота си, че нещо не е наред, а по-скоро да погледнат на това като свободно време, в което могат да намерят повече умения. Съответно и фирмите трябва да поемат. Какво могат да направят правителствата? Казахте, че зависи от всяко едно правителство. Не за нашето, по принцип, изобщо от държавата с какво може да помогне за този проблем? Държавата може да помогне на този проблем, като намери по-тясен диалог с учебните заведения. Това е нещо, което не сме открили ние, нито някой друг. Това е факт. Трябва да се работи от по-ранна възраст, според мен, и да не се не толерира това нещо от учебните заведения. Практическата и академичната подготовка тежи повече
с акцента е върху второто, върху академичното подготвяне. Когато хората отидат да свършат дадена работа, те всъщност казват, мен не са ме учили така в университета и те считат това за отправна точка. А не винаги невъзможността на човек да си каже, мога да опитам и по друг начин, както често се случва в работа на всеки, той го научава впоследствие, не е лош вариант. Нали? Тези проекти, работата по тях на нашите членове, опита и грешката учат на точно това, на качеството да си гъвкав и да не претърпяваш погром всеки път, когато не успееш. Може би. Това е. Правителството, съжалявам, нали, само да кажа, че правителството, то трябва да има същия, нали, може би, подход, да опитва. Аз съм сигурен, че знае как. Успее. Аз съм сигурен, че знае как. Споменахте преди малко като един от акцентите в Монако, корпоративната социална отговорност. Напоследък ми се струва, че във всеки един разговор, който води, независимо, че на различни теми гостуват хората в студиото, е за липсата на отговорност, т.е. невъзможността хората да поемат отговорност. Ако приемем, че наистина има такъв дефицит не знам дали трябва да кажа чак световен план, но да речем, че в обществото, ако има такъв дефицит, кой най-много трябва да носи, да поеме тежестта за това? Дали това, да речем, у нас е проблем на младите, ако говорим за активните млади хора, или е проблем на държавата, или е на бизнеса? Откъде тръгва това? Това според мен е начина на мисленето на всички. И на правителство, и на неговите министри, и на младите, и на това, колко те са способни да изискват това, което им е нужно. И на бизнеса, който трябва да разбере, че момент на печалба не е печалба. По-добре е било да инвестираш в нещо, което след 200 години пак ще функционира. В развитите капиталистически страни, такава към която ние искаме да принадлежим, има търговски организации, които функционират над 200 години. Това със сигурност не е изградено с леки похвати за развиване на човешки капитал, финанси, приходи, печалби или нещо подобно. Нещата са навързани. Отговорността е на всички. Последен въпрос с кратък, обобщаващ отговор за това дали младите в крайна сметка са активни и имат желание да се включват в доброволчеството. Да, младите хора са активни безспорно. В какво обаче е малко спорен въпрос. В никакъв случай не искам да казвам, че българските младежи не са активни или са зле настроени към дадена платформа или интереси. Те обаче не дават всичко, което могат да дължат и може би което им се изисква от обществото и от тях самите. Това, което те направят за себе си и за хората около тях, неизменно ще им се върне. Благодаря. Мисля, че са подходящи думи за финал. Благодаря още веднъж за този разговор. И аз благодаря за поканата и за възможността да разкажем повече за организацията. Благодаря. Темелко Дечев беше мой гост, вице-президент на Международна младежка камара за България. Като извод от нашия разговор, въпреки че доброволчеството е разпространено, може би все повече напоследък, дано все повече млади хора и не само млади хора да бъдат активни и да се включват в дейности по различните направления, които организацията предлага и не само които организацията предлага, за да можем, ако така можем да си позволим да обобщим, да живеем в един може би по-разумен и по-добър свят. С това се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия Черно море.